Няколко са мерките, които ще бъдат предприяти за облекчаване на трафика на гранично-контролно-пропусквателния пункт Дунав мост. Повод за това стана петиция в интернет против задръстванията на моста от двете страни на реката. 8 са гишетата, които виждате зад мен. Те ще заработят до няколко седмици. Всички ние се надяваме, че в час пик ще работят заедно. Ще работят 4 гишета за леки автомобили и 4 за товарни автомобили, които ще бъдат на вход от Румъния към България. Към момента при влизане в България работят по 2 гишета за леки и тежкотоварни автомобили. Има поети ангажименти, че тия гишета ще работят едновременно. Когато се пускат на ротационен принцип 30 или 50 автомобила в едната или другата посока, това няма как да ускори намаляването на трафика и по-бързо преминаване на автомобилите. За съжаление, това ще облекчи единствено трафика от Румъния насам, но излизането от България ще продължи да бъде затруднено, като причините са както в капацитета на Дунав мост, така и в румънската страна, където не могат да се предприемат мерки за по-бърза документна обработка на влизащите в северната ни съседка автомобили. Няма какво повече да се промени. Всичко е наред. Горе-долу. От наша страна, да. Раньше стояли и по 7, по 8, по 12 часов. Преди празниците по 8, по 9 часа съм седел. Сега да чукна на дърво, сега е добре тука. Ама виждам, че на румънско много се бават. Очаква се откриването на нови паркоместа на територията на митницата, където ще бъдат създадени условия тежкотоварните автомобили да изчакват, докато преминат границата. Категорично заявявам, че проблема няма да бъде решен без изграждането на ново мостово съоръжение на Русе и Георгиево.